Уред по избор. Второ място. Вероника Любчева, Авангард София. Второ място. Елина Стефанова, Михайлова. Трето място. Кристияна Тодорова, Тракия Плоти. Четвърто място. Станила Йовчева, Черноморец, Бургас. Пето място. Талия Бондарева, Ленски плюс София. Шесто място. Яна Момчилова, Тракия Елит Плоти. Седмо място. Кристен Стоюмова, Левски Ильяна София. И осмо място. Калина Мангарова.